Да бе, мерси. Слушай, животе, толкова с години по свирката ти се водя. Не ти ли омръзна? Мине, не мине да ми разбъркваш колодата и да ми мяташ битата карта. После сир да гледаш, докато аз си сърбам по парата. Време ми е за победа. Хайде, животе, малко остана. Дай да сключим сделката. Ще ми спестиш сърдечните рани, аз ще съм кротката лелка. Няма да мятам парещи погледи по непознати красавци. А ти, в замяна, печалба от тотото ще ми отпуснеш, става ли? Също така, животе, моля те да ми нулираш сметката. Разни вини за стари любови, дългове неотметнати, просто тегли им чардата на всичко, че ми дойдоха в повече. Само онези 2 чифта очички не ги изтривай, моля те.